Карантина, а? Вижте какво направи карантината с мене. Побъркак се! Това направо на нищо не прилича. Това се чуете къде съм бил толкова много време и цяла година. Аз се качвам, се спирам. Качвам, спирам, нали, в YouTube ще бъд активен, стримове, яху! И в един пак маня! Изчезнах, ама пак се върнах. Аз съм като унес хлеварките, среща се, дето ви ги отрепвате и те пак идат още и още и още. Да, и този път вече наистина сериозно искам да започне да направя нещо с това. Все пак има и карантина и така се получава, че просто нали, по цял ден си вкъщи не можеш да снимаш филмите. Или каквото и да е. Последното нещо, което правих, където бях активен, беше с Twitch-а и там играхме Minecraft. Беше супер яко. Стримахме, хората се кефиха, имахме сървър в Minecraft, играхме всички, имахме сървър в Discord също. Там също беше много яко, но обаче в един момент, защото беше май месец, дойде май месец, матури, аз бях 12-ти клас и приятелка и всичко това. И айде, спряхме го стрима, продължиха ми работа в телевизията, започнах там. Снимах и така. Така се случи. И сега днеска съм решил от днеска да бъда активен в YouTube и в социалните мрежи. И да качвам и да бъда редовен. Днеска ще говорим за карантина. И нейните положителни страни. Е, сега директно ви казвам. Случая с майка ми. Значи аз с майка ми снимаме по барчета. Барчета, не знаете, има си барче, там си родител, холи, мухоли и така нататък. Аз имах собствено барче и тя си имаше собствено барче. От време на време ходих аз от нея, когато моето барче е празно, аз ходих от нейното барче, после обратното тя, която нямаше, тя идва от моето барче. И сега, заради тази карантина, това барче вече е общо. Жестоко, а? Е, това е едно по затворните неща. Другото е, че може да правите такива креативни работи. Ето, гледайте клипове и да слушаш или да свириш. Право. И да говориш глупости пред камерата. Ще започнем пак да снимаме, ще качваме. Така че очаквайте всяка седмица по едно клипче. До скоро.